Аз бих започнал с едно лично признание или по-скоро констатация. Живота ми се стече така, че повече от 50 години преподавам стара литература, стара френска литература. Тоест литературата писана от 20 до края на 16 век включително. Преподавал съм тия автори и в България, и във Франция. Убедих се в едно, че повечето от тия автори, почти всички, с изключение на Монтен, практически трябва да минат през училищната система. Не може да ги чете човек така без съпътстващ по-вещ преподавател да ги насочва. Единствената книга, която става за настолно четиво, е Мишел де Монтен – Опити. Монтен се има за пишещ една книга, просто за да си пие времето и пише не като историк, не като философ, не като писател, а като почтен човек, така наречения почтен човек, онетон. И фактически целият 17 век след него отема това понятие онетон, почтен човек. Монтен го използва, обаче малко негласно, без да го обвързва с Монтен, 17 век, следващото столетие, фактически приписва на Монтен тази любителска страна на неговата книга. Любителска, но е стигнала до нас и е четене непрекъснато. В тази книга има и наслада от четенето и от писането, има и познание за себе си, но и за другите. Т.е. благодарение на тази книга ние можем да разберем и по-добре и себе си, и другите, и света, в който живеем.